Коста хора, аз съм и днес снимаме клип на Minecraft, сервер Soulplex, така, и нека да разгледаме. Какво може да покажа днеска? Днеска ще си направим подземно влакче, така, правите 3 купчета напред, така, само webcam, опа, така сложим едно, така, който иска да снимам клипове на CSGO, да им пише в коментарите. Хора, но ми помагайте, ако споделяте клипа. По този начин ще мога да снимам още и още клипове на всякакви други игри. Моля ви хора, абонирайте се за мене. Това знаеш колко много ми помага. Как да сложим малко. Точно. Всички неща имам. Това са някакви... Вижте само. Днеска ще покажам как пуснати по реверката и много лако. Дето такъв диамант съм се направил. Дето струва много парички. Нищо кой може да се направи такъв енчант. Сега, които знаят само. Така. Вижте какъв енчант само. Вижте каква VIP ракетка има. VIP плюс. Много лагва. Много ми лагва като хора като такова. Което да фак. Табелка. Фак, той са табелки. Фак. Вижте ма хора. Хора, гледайте как ми е станал куба. Да я покажа нещо само. Виж сега. Гледайте, пишете на кой е на 5. Чакайте как беше. 5. Чакайте малко, че да пия вода. Като хора, върнах се, ходих да пия вода. И така, тръгна да ви кажа за това, за животното, как си направите. Пишете на кой е на 5 от селот. Айде, ако ми спра кой е тръта нещо. Пишете 5 от селот. Така. И ви се спамва ето това. И пишете 5 пак. 5 на ме. 5 ми. И пишете, аз ще напиша емо пича. Ето емо пича. Натискате десен бутон върху него и натискате на рибата и като натискате да си го направите. Мога го направим как да се правиш ми. Може да го караме. Може сега да го правим. Забравя как се правеше да е малко... да. На това. Натискате на това на сламата и то става бит. Значи ги фърляте с ненужните неща. И гледайте ако мога да прави то. Арбе, бейби. То не мога да бах си главно. Но като тако, ще са. Аре, брато, приеми мила, брат. Искам да съм на скин евент. Бил съм на този скин евент много пъти преди малко. Бях на него. Тук е моето място. И така. Да, започваме с
скин евента. Така. Чай, че е слава това. Етай. И аз съм сега тъй. И за ревiew of us. Чай се пробвам да пусна на аркетка. Аре, слуш нещо оценявай, бе, ге. Оу! Минавам! Това е, бати, якото. Колко 05. Ма колко 05 няма брони, как продължава? Хора, вижте го! Колко 05 няма брони? Колко 05 няма. И аз са брони. Няма скин. И аз купиша скин, бе, скин. XX Sonic. Am взех, че Shadow X. Аре, подко, аз съм тука, бе! А за мене? Тука да. Thank you. И дано да не ма кикат. Моля ви са, хора, аз съм батякия скин, вижте ма. Но съм як. И дано ето да го кикна. Подсето съм. Аре, моля ви са, хора, моля ви са. Моля ви са да не ма кикнат. Искам да ми дадете червено флагче. Моля ви са, моля. Искам зелено. Следващия път ще снимам с моят приятел, той се отиде в баба си, няма снимам. О, зелено! Езуе, как познах го и сега ще го предадат най-якия скин. Сега ще го предадат. Молята, човека, молята. Молята, човека, молята. Не подко... Не мазната ти курва, бе! Батю, нямам як скин ли, кво? Ако си момче по чаша. Аре, бе! Бах ти ганто. Къде има скин евент? Хора! Като не ме изберат за скин евента, като загубите парите, педераси! Чайте да се направим едно селфи, тъй. Отпуснем фейс. Каста! Чай да си мъква. И снимам се. Оп! Снимам се. Let's do serious selfie. Don't. Я го пълно да го видим. Батя като селфи, но не съм го видял още. Вижте, хора, викам бахтя като селфи. Аз още не съм го видял, уей. Тъпа някой в мене. Гледай го, дигите са глупави. Ама аз искам пак скин евент, уей. Я ли снимка? Бахтя е пич само е. Хора, я се сложа. Сенто на кожа. Декстоп. Емо пича, бах ти пича и аз стана. Стана, виж какъв си пич. И сърцато такова отзаря на гаджето. Така, влизам към сървъра. Имам ли бензер, правя вхада. Ме интересува, ари пак, искам скин евент. Искам скин евент! Няма да има скин евент. Това ще бъде, хора, от този клип. Се видим, когато се видим. Чао! Забравя да ви кажа. Ще има клипове утре към някъде към 9 часа, мисля. Не, чакайте, утре към 11 часа ще снимам един клип. Ако искате CSGO, Евротрък симулатор и всякакви други игри, пишете ми на скайпа, ще има отдолу скайпа, фейсбука ми ще отдолу, линка на страницата ми на CSGO, на CS Warzone, всякакви игри игра.